Здравейте, приятели! Днеска сме 22 февруари и днеска ще изтегляме печелившите от нашата втора игра, която се проведе от 13 до 20 февруари. Участниците са... имаме 36 коментара, но не всички заявили участие, но участват в самата игра. Значи всички, които ще участват, съм ги лайкнал. Но ето, Мария Илиева е заявила участие, но тя няма как да участва и сега ще покажем защо. Това е нейния профил. Кажете ми как да провериме дали наистина е изпълнила условията на самата игра. Няма как да разберем дали е абонирана за канала. Да, едното от условията е изпълнено, а именно да коментира, а второто, което е да бъде абонирана за канала. А как да разбереме дали е абонирана за канала? Сега ще покажем и профила на Денис, за да видите какво имам в предвид. Ето, неговия профил, има си видеа, момчето, плейлисти и идваме на раздела канали. И ето, той е абониран за моята умна ферма. Това означава, че участва. Така, има още доста такива, които не са изпълнили самите условия. Ето, Ваня Николова, няма нищо. Назапрян Маринов, даже съм му написал какви са изискванията, че трябва да бъде абонат, трябва да се промени профила. В този канал няма съдържание. Този канал не включва други канали. Нали, той човека си е променил настройките на самия профил, но не се е абонирал. Този канал не включва други канали. А как да участва в самото тегляне на наградите? Така, както и да е, участниците са 13, мисля. Сега ще ги изберем един по един. Нали, в съответствие с нашите изисквания. В случая ще ползваме сайт, който генерира един от случайните коментари. Така че ще проверим дали наистина съответства на нашите изисквания. Това ще стане като копираме адреса, отидеме на сайта, който ще ни изтегли печелившите, поставиме си нашият линк. И естествено трябва да чекне. Ето, виждате 20 коментара. Енчо Иванов. Сега да го намерим. Енчо Иванов. Къде е? Енчо Иванов, както виждате, коментирал е. Това означава, че участва. Както виждам, че съм го лайкнал, значи изпълни и второто, но все пак да погледнем. Отиваме в профила му, отиваме на канали и ето, моята умна ферма е в списъка. Честито на Енчо Иванов, той е един от нашите участници. Сега да изтеглим още един. Тинка Иванова. Да видим сега коя е Тинка Иванова. Да се върнем отгоре. Тинка Иванова. Пак е коментирала под видеото, значи участва. Поставил съм лайк, значи е абонирана за канала. Да проверим канали. И сега да намерим къде се намира моята умна ферма. Ето, чудесно, Тинка Иванова е следващият печеливш в нашата игра. Така, още един. Станислав Атанасов коментирал е участвам, значи сега ще видим дали е изпълнил и второто условие, което означава, че трябва да е абониран и за канала,
Ето го Станислав Атанасов. Виждам, че не съм го лайкнал, значи не е абониран. Сега да провериме. Този канал няма съдържание. Съжалявам. Станислав Атанасов не печели нищо. Нищо, че е избран. Така, следващия. Тодор Стефанов. Участвам, коментирал е. Значи, това означава, че участва. Тодор Стефанов. Ето, Тодор Стефанов, значи, лайкнал съм го. Това означава, че е изпълнил и второто условие да е абониран за канала Моята умна ферма. Така, ето, виждате, честито на Тодор Стефанов. Имаме трима участници, които са печеливши от нашата игра Томбола. Първият е Енчо Иванов, вторият е Тинка Иванова, надявам се да не са брат и сестра, за да не ме обвинят в нещо, и третият е Тодор Стефанов. Ето, имаме и трима печеливши участници в нашата игра. Моля, нека да се свържат с мен, за да си дадат адресите, за да мога да им изпратя съответно самите семена. Енчо Иванов, Тонка Иванова, Тодор Стефанов. Така, сега ще им пиша от моя страна, че са печеливши. Благодаря на всички, които взимаха участие, постараха се да вземат участие в играта, изявиха интерес. Не съм сигурен дали е нужно да провеждам трета игра, защото самите хора явно не схващат смисъла на този тип игри. Но бъдещето ще покаже. Това беше всичко от мен, приятели. Останете с канала Моята умна ферма. Абонирайте се, поставяйте лайкове, дизлайкове, кой каквото иска. Бъдете живи и здрави и творете красоти. Това видео е направено специално за канала Моята умна ферма.